Здравейте, аз съм Едис. Аз съм Виктор, а вие сте с Edis and Friends. И в днешното видео всеки ще си направи класация за неговите топ 5 най-любими сладоледа. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Той започва. И спираме на пауза и след малко продължаваме с нашите топ 5 най-любими. Общо са 10. Топ 5 на любимите сладоледа. Първи съм аз. Така, на пето място, като най-добър сладолед според мен, бих сложил мангото. Много харесвам сладолед манго, манго ми е любим плод и просто много ми харесва. На четвърто място бих сложил ягода. Ягодата пак ми харесва като плод, но като сладолед много повече. На трето място бих сложил ваниля. Ванилята е универсален вид сладолед, но много ми харесва. Но шоколада не ми харесва. Като малък само шоколад си взимах и вече не го харесва. На второ място, като най-любим сладолед, чакай, че се сетих за един много по-хубав. На второ място бих сложил сметана. Много ми харесва сладоледа от сметана. Супер хубав. И на първото място ще сложа два сладоледа, тъй като супер много ми харесват и двата. Първият сладолед, който бих сложил на първо място, е пистачо. Т.е. с шамфърстък. Не знам дали са различни. Но другият е мента с такива... Мента и шоколад. Много ми харесва. Но като най-любим бих сложил пистачо. А сега е ред на Едис. От пето място. От пето място е мента. На четвърто място ми е бял шоколад. И мой сладолед е на трето място е ягода. На второ място е ванилия. И първо място е нормален шоколад. Край. Това беше видеото от нас. Но, ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се и споделете с ваши приятели. Чао! Чао!